Здравейте! Това е подкаста Образование или нещо такова и днешният гост е представителка на МОН, която ще ни каже как са минали матурите за 7 и 12 клас. Имаше ли нещо изненадващо? Снимаш ли? Здравейте! На 7 клас им дадохме няколко задачи от типа да изчислят колко галактики има в нашата Вселена и поне в още няколко други паралелни вселени. На 12 клас им дадохме да изчислят разстоянието между нашата Вселена и съседната, за която все още няма доказателства, че съществува. Но всичко е в теория на вероятностите, както знаете. Казват, че е нужно много време, за да се решат тези задачи, между 30 и 60 часа. Вижте, ние сме преценили, че 90 минути са абсолютно достатъчни. Кой казва, че няма да им стигнат и че ще им трябват 30 часа или 60 или 90 часа? Кой го казва това? Специалисти? В тези дни всички разбираме от всичко. Само в България има нещо такова като НВО. Защо? Да, само в България има такова нещо като НВО. Не е HBO. Но доста деца се оплакват от паникатаки. Вижте, така каляваме децата. И доунищожаваме последните нерви на учителите. Защо? Ще питате вие. Защото нервната система пречи на учителя. А като са изкъсани всички нерви, няма да има какво да им пречи, няма да има чрез какво да чувстват. Вау! Учебниците на българските ученици тежат 15 кг. Как ще коментирате това? Да, учебниците тежат 15 килограма, но това е защото часовете по физкултура в училище са изключително недостатъчни. И също стават част от процеса, обучителния процес по физическа култура. Такъв метод не са измислили дори и финландците, за които знаем, че са едни от най-добрите в света. Тогава защо сме последни в Европа по образование? Защо сме последни в ЕС по образование? Вие пък. Ами защото те нямат НВО и минават лесно. Учителските заплати са най-малки в Европейския съюз. Защо? Да, така е. Най-малки са в Европейския съюз. Но паралелките са ни най-големи. В България се гордеем, че един учител може да се отдаде на 25-30 деца, на повече. Какво е това по 10-15? Глезотии, лигавщи. Всеки може така. С малко деца. Айде да ги видим с повече, а? Айде да ги видим. Няма ги. Не могат. После ние сме били последни. Глупости! Аз не знам защо дойдох. Нека да ми пожелавам. Успех!